Здравейте! Ще направим хармонизация на България, като използваме една от техниките от древни тибетски жречески практики. Всяка седмица в работещите клубове се прави това, но когато участниците са повече, резултатът ще е многократно по-добър. Сега ще се включат хора от Русе, Бургас, Варна, Стара Загора, София, Гоце Делчев, Разлог и Сандански. Всички познаваме България. Аз също ще поддържам мисъл форма за нея и за хармонизация на страната ни. Активираме 4 астрални органа. Свързваме се помежду си чрез дискове. А сега активираме стихиите. Поддържаме дисковете и активираме стихиите. Знаем, че се образуват енергийни куполи, затова се стараем да поддържаме дисковете и активираме стихиите. Хармонизираме пространството над България. Поддържаме дисковете. Всички сме свързани чрез тях. Активираме стихиите. Още малко поддържаме дисковете. Достатъчно. Благодаря. До следващия път.